Здравейте, хора! И да, аз съм Влади Вълчикотката. И да, съжалявам. Продължението на това видео скоро ще е качено, обещавам. Просто имам мънички затруднения. Първото е, че ме е мързело, второто е, че едни от приятелите са заети. Но, да. Теоретически, да имаме добра новина. В канала ми ще прави ново видео на онзи демо на Туаки, да, знаете го. Чакай, ще ви го припомня, ако не се досещате. Помните ли си горивото среден пръст в канала ми? Чакай. Помняте ли си? Да, предполагам, че спомняте. И нека да се каже, че нека просто вече да си имаме, защото днес имам желание. Тоест, ако няма и да си имам, защото обичам да ми е забавно, знаете. Той по същия начин е друг ютубър. Да спра да говоря, че винаги става така дълго. Дай, да продължаваме просто с видеото. Извинете, че пак удължавам видеото. Просто да ви кажа, онзи демо на Луки просто го мързи да използва гласа си, аз го озвучавам. Или по-скоро малко трудно. Ще видите, ще има леки затруднения. Поканен съм на рожден ден. Надявам се това да е наистина добро място. Обаче Влади Вълчикотката ми каза да внимавам, ако там има жени, че той ме преди за тях, все пак е експерт и от години прави. Тук, но да, нека просто да вървим. Музика, така, чуйме сега. Както знаеш, ти има един демон на име Лъки. Той е супер сладък. И ме чуй сега. Когато той дойде, както знаеш, мъжете обичат жените, когато са... как да го обясна? Забранено до 18. Не знам. Аз знам така. Не го толкова харесвам. Кой бе? Всички го харесват. Ама вие нормални ли сте? Какво за Бога е това? Значи, идвали сте тук да ме измъчвате до 18 години неща? Ще травмирате децата, бе! Ще травмирате всички така! Това е, обаждам се в полицията! Не, знаете ли какво? Обаждам се на Влади Вълчикотката! Значи си създаден Влади Вълчикотката, така ли? Добре, нека да те изхвърля! Къде съм? И защо съм друг цвят? Идеята е, Лъки, че ти си... по тъмницата ще си чернилка. Ти си направо ще бъдеш Ника. Значи, ето защо. Така не става нещата. Само да кажа, хора, извиняйте, не работех по гласа, добре. Добре, както и да е. Сега, какво ли да направя? Къде ли съм? Много е чудно това място. Сетих се. Просто ще отида на земята да помисля къде съм. Я да видим. Сега, къде ли съм? Много е очудващо. По-добре да помисля малко да напиша неща. Така, седих се. Аз съм на луната. Чакай. Аз съм на луната. Кога лъжа? Никой тук не ме чува. За щастие имам план. Паникьосване. Имам и друг план. План Б. Да ми помогне дядо Коледа. Чух, че той живее на луната. По-добре да ми помогне. И без това не знам как да се върна на земята. Какво искаш, Лъки? Извиня, дядо Коледа. Да. Дали ще може, как да се каже, ми помогнеш да отида на земята? Разбира се, няма. И без това ще ти е подаръкът за Коледа. Аз исках друго. Например, пистолет.
да, хора, до тук ще приключа този епизод. Както знаете, ги правя кратки, защото много тогава ще изморително. И разбирам, Лъки има еба си грапавия глас. Чуйте, не се упражнявах и тя анимация е трудно. Ти си осъзнате ли, че сте си записали час, когато снимате и просто разбирате, че не сте подготвени и трябва да направите възможно най-тъпата грешка. Трябва да направя възможно такова видео. И без това там люди няма се старая. Просто ще направя супер много грешки. Но половината видео може да се получи така че до тук ще приключвам този епизод и да знаете, Лъки ще има как играе Roblox и така да и себе си ще ме има, ще ме кефи да е. Не знам, просто хора от друг път ще го мисля, няма сега да губя времето и благодаря, че гледахте и чао!